В последно време в медиите се появиха редица публикации и снимки, според които най-секси диджея в България е Мария Панева. Тя е позната на клубната сцена като мис парти. Защо се насочи към тази професия, ще си говорим с Мария. Първо подробности за живота й. Мария Панева е на 26 години и е родена в Димитровград. Преди 8 години се мести да живее във Варна, където записва да учи специалност мода и мениджмънт в модата във Варненския свободен университет Чернолизец Храбър. От малка има афинитет към музиката, танците, модата, рисуването и сценичните изяви. В продължение на 15 години се е занимавала професионално с модерни танци и джаз-балет. Участвала е в редица конкурси за красота, от които има много награди. Преди време Мария завършва училище за диджеи, където й преподават едни от най-популярните имена в страната. В момента тя е диджей с псевдоним Мис Парти и пуска музика в едни от най-популярните заведения, където миксира парчета в техно, денс, R&B и хип-хоп. Мария твърди, че музиката е голямата й страст. Добре. Обаче тук моите приятели от екипа отново не са пуснали нито едно твое изпълнение да видя аз как миксираш. Защото ти си наистина привлекателна дама, но откъде да знам, мога да си страшно бездарна като диджей, а? Можете да се убедите още утре в София. Сега не си прави реклама. Сега не си прави реклама. В София, до тук. Още утре в София. Ние ще си намериме да видим къде е това. Добре, защо се насочи към тая професия? Обикновено диджеите са мъже. Нали? Или вече не е така? Вече съвсем не е така. Цял живот съм се занимавала с музика. Доста музикално дете бях. С танци. Се занимавала с музика? Свирила си на нещо ли? Доста години с танци се занимавах. С джаз-балет, с формация. След това и професионално с танци се занимавах. След това с пеене. Ходих на уроци по пеене. Имам също и голямо желание да продължа. Нито стана балетистка, нито стана певица, а накрая стана диджей, да пускаш чужда музика. Да. Това не е ли най-лесното нещо? И аз мога да бъда диджей. Така с една слушалчица. Не е изобщо лесно. Не е изобщо лесно. Изглежда, защо? Но не. Кажи ми защо не е лесно. Защото трябва да имаш доста добър слух за музика. Имам страшен слух. Преди всичко да бъдеш и психолог, да знаеш хората какво искат да чуят. Това ми е интересно. Кажи ми хората какво искат да слушат последно време. Последно време хората харесват по-комерциална музика, нещо което е модерно наистина в цял свят. Защо? Преди какво се харесва? Преди по-underground се харесваше, понеже беше те първа на мода в България. Така. Но сега вече... Сега си комерса си върви. Комерса си върви на макс. Добре, а къде в цялата тая работа са моите приятели от поп-фолка? Никъде. Как така никъде? Абсолютно никъде. Това не е вярно. Ти сега в момента лъжиш, защото те са ти конкуренция, но ще продължим след рекламата по нова телевизия. С Мария Панева, най-сексапилният диджей в България. Говорихме преди рекламите и стигнахме до там, че според нея поп-фолка бил никъде. Как никъде, момиче? Всички слушат само това. Нека да ги слушат, но аз съм много далеч от тази музика. Ти не пускаш такова нещо или искаш да кажеш, че хората... Не искаш да ми кажеш, че като почнеш да пускаш, никой не идва при тебе, не ти казва, я ми пусни, ако обичаш, еди, какво си, не еди, кой. Не. Лъжеш? Не. Никога не лъжа, аз съм винаги искрена и директно казвам, че родом съм от Димитровград. Да. Значи ти си от меката на чалгата. Да. Какво тогава? Не малко пъти меката е искала да ме придърпа така с пипалата си на октопод, да го нарека. Да. Но аз не се подавам, понеже имам друго мнение за този вид. Харесва на теб. Ама гледай сега, Мария, аз не те питам на теб харесва ли ти или не ти харесва. Аз те питам масово аудиторията какво иска. Идват ли при тебе, дърпат ли такива леко зеляни и ти казват, примерно, Марича, пусни нещо по-така. Не. Не, лъжеш. Хората са изключително доволни от моя музикален подбор и са щастливи. И аз го виждам. А какъв е твой музикален подбор? Основно миксирам хаус музика и хип-хоп. Всякакви разновидности на хаус музиката и на хип-хоп музиката. Зависимост вече от аудиторията. Добре, как усещаш? Как решаваш? Примерно, дай да хип-хоп или примерно то си обявено хип-хоп вечер или хаус вечер? Винаги проучвам заведенията, в които ще имам участие
и също е аудиторията, която ще ме слуша. И винаги знам тази аудитория какво иска да чуе. Затова съм подготвена. Подготвя се. Т.е. вкъщи четеш книги, всичко, внимаваш, изследваш в интернет, от всички страни го поглеждаш. Това там в Google, това картата го гледаш от всички страни заведението. За да разбереш в какъв контекст ще се потопиш. Да. И тогава в един момент решаваш, тук ще е хаос. Да, точно или не, така. тук ще е хип-хоп от всякъде. Добре, окей, успех ти пожелавам. Благодаря ти за това гостуване и продължава.